Тази дебела глава ще бъде сплеткана! Здравейте, могъщества! Завръщаме се в God of War, в двореца на Хадес. Ако си спомните в последното епизод, че именно тук, до това дърво, на горния етаж всъщност, където е статуята на Хадес, се намира ковчегът на Персефона, неговата съпруга, която Крейтос лично убива в една от игрите. И Хадес го мрази за това, разбира се. Сега нашата задача е да пробиеме статуята на Хадес, където божеството се е скрило. Пробиването на статуята ще е трудно, защото единственото оръжие, което Крейтос може да използва, е именно ковчегът на Персефона. Проблемът е обаче, приятели, че той с ръцете си е блокирал гръдния кош на статуята и ние ще трябва да освободиме това нещо. И не трябва да забравяме, че слугите на Хадес непрекъснато са тук, за да пазят трябва да скачим на горния етаж ли? Това въобще няма да е толкова лесно, колкото ми се искаше. Я да видиме. Добре, това няма да е никак лесна задача. Виждате, в God of War е пълно с логически пъзели и задачки. Нещо, което аз обожавам в тази игра. Сега тук имаш една стая, значи тук трябва да има още една стая, където се спусне една стълба. Не е тук. Любопитно. А къде е тогава? Непредсказуемо е цялото помещение тук. Нека си качиме с асансьорчето, за да разгледам по-обстойно. За да стигнем до това божество, трябва да решиме тези загадки. От другата страна трябва да отида и това няма да е никак лесно. Добре. Ето къде се намира. Я да видим какво има горе. Проверявам дали се чупи. Всяка една точка е важна. Тук се получи същото, предполагам. Да. Трябва да завъртиме лост. Добре. Айде, момче. Дай, Крейтос! Айде! В противен случай колелото щеше да заяде, да се върне назад и веригата да се отвори. Я слезем сега да видим какво става.
Трябва да махнем и другата ръка. Готово! Сега трябва да пробиеме гръдния кош на тази огромна статуя, за да влезем вътре и да намерим богът на смъртта. Аз ви казах, това ми е любимият бог от тази игра. Готови? Да, още един път, Кратос. Kratos, so glad you could carve out some time for us. You know, we need it. I sense some bad blood between us, Kratos. Oh, all the memories. They're overwhelming, really. Let's see. How many sins have you committed against me? Oh, that's right. You murdered my niece, Athena. And what else? What else? And you killed my brother, Poseidon. And I have not forgotten that it was you who butchered my beautiful queen. I will see you suffer as I have suffered. Your soul is mine. Мама! И се взима ли душата? С тези пръчки той може да взима душите на хората. Мама! Този е много мощен. Ние сме убили брат му, Посейдон, племеницата му Атина и съпругата му Персефона. Върчим лък. Май го ядосахме. Ауч! Ауч! Мама! Е доста велик. Но аз мисля, че може да го поемем. Това го блокнах много красиво, между другото. Това ме заболя много мощно.
Ау! Hades, you're starting to make me angry! Wow! О, как го разстрелях! Напълнихме си живота, това е важното. Не косам го. Май го оцелих, да? Как го оцелих? Ха-ха! Парче по парче ще те приплесна. Не! Кой си взе парчето?
Готово! Унищожихме му парченцето. Охо! Стерички в главата, бат. I am the strongest. What? Оплетохме си ги. Пусни ми меча, бе. Оу! Няма да стане. Хадес! Ще те смажа! Не можеш да ме събориш, Хадес? Много здрав този пич, бе! Тази дебела глава ще бъде сплеткана! О, да! Взех ти куките, а? Обожавам тия оръжия. Ногтите на Хадес. Взети от лорд Хадес, тези жестоки куки ви гарантират власт над душите. Но богът на смъртта още не е победен. Уникални оръжия. Обожавам ги. Имаме си ново предметче. Охой! Вижте какъв череп има на главата си.
За малко. Ауч! Това беше приплескващо. Буквално приплескване. Ауч! Доджнак! За малко. Ауч. Брейка на рата му! Няма да се предам! Дурмамо, сега ще те сгазя! Майчо. Гадният му дъх. Ауч! Точно под пръстите. Стига, бе! Защо си такъв гардероб? Гледай го как ме сгазва. О, какъв додж! Дай си душата, момче! Дай тази душа! Използвахме куките на Хадес, за да вземем собствената му душа. Това се казва да ти дадат собственото ти лекарство. Подземното царство започва да рухва. Всички души вече са свободни. Душата на Хадес. Тя е вече в нас и с нея имаме способността да плуваме през реката Стикс, без да ни бъде навредено. Това е то. Успеваемостта. Уникално е! Скъпоценно притежание на Хадес. Победете играта, за да използвате този предмет.
Любимата ми маска. Това е тялото му. Ау, вижте му тялото! С шиповете. О! Той е заседнал. И сега ще влезем в него. Погледнете го колко яко. Това е главата, ръцете. Брутална игра, какво ще кажете? Каква удивителна игра. Сега може да викаме души, които да ни помагат. R2. You have acquired the claws of Hades, Kratos. With them, summon cursed souls to attack your enemies. Може да викаме прокълнати души с тия куки. Ето, Цербер, които да ни помагат, когато използваме тия мечове. Гледайте. И това се апгрейдва. И какво ще кажете за играта? Брутално, нали? Ногтите. Ето ги мечовете, ногтите така се сменят. Аха. Това е за бързо сменяне с L1 X. Това е много полезно да се знае. Уникална игра. Обожавам я. Изстрелваме се като делфина. Колко обичам тази игра. Каква миризма има в тази тиня на реката Стикс. Яо! Kratos! Can it be? Does this mean Lord Hades rules no longer? The god of the underworld is dead. Dead? Ah, Hades deserved to suffer, though I thought his death impossible. Olympians overestimate themselves. Interesting. I will keep that in mind, Spartan. You need the soul of a god to use the Hyperion Gate, Kratos. And that one has not been used for centuries. I'm sure it's broken, otherwise I would have seen my beautiful... You know, Kratos, I wasn't always like this. A monster. I was once the most prized craftsman in all of Olympus. Zeus rewarded me with my marriage to the beautiful Aphrodite. My mother, Hera, bragged of my talent. But the day you killed Ares was the day my world was torn from me. That day, Zeus became the fiend you now know. Worst of all, he took my beloved daughter, Pandora. My reason for living. I spend my time here trying to recreate her. I fail again and again. She still lives, Spartan. I can feel it. You, Kratos. You can bring her back to me. Your child is not my concern. But surely you can understand. You were once a father, too. Много интересно се развива тук историята. Ефес някога е бил един от най-надарените и най-богато платените ковачи
докато Зевс не го е помолил да работи за него. И след като ние сме убили Арес, Зевс го е наказал и го е превърнал в обикновен работник. А иначе той, Хефес, е бил преди това женен за богинята на красотата Афродита, която, скъпи момчета от моя канал и момичета, но в случая най-вече момчетата, богинята на красотата ще можем да видим в следващия епизод, като влезем в този портал. Как ще влеземе? Ще разберете само ако следите каналът на SmagaKing. Благодаря ви за вниманието, желая ви да прекарате един уникален ден и винаги да вярвате, че сте притежатели на божествена сила, защото наистина е така. Чао, чао, бойци! За мен беше удоволствие.